Ей, ти! Да, точно ти, който си тук сега, искам да слезеш долу и да приплеснеш лайк бутона с силно положение, защото днес предстои да направим супер билд на този невероятен Aston Martin DB5, който започнахме предният епизод. А супер билд значи още повече мощност, още повече тюнинг, още повече изгорена гума. И затова искам да слезете долу при лайк бутона и да го изгорите с приплесквации. Но преди да започнем, искам да благодаря на спонсорът на днешният клип, а именно на курсът за начинаещи предприемачи First 1K Online. Останете до края на това видео, за да научите повече. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Need for Speed Payback. Отново сме тук, както може да видите, с това невероятно Aston Martinче. Но, ако погледнете тук горе в дясно, може да видите, че леко малко много съм забогатял. И не, не съм ударил тосто. Тези пари са, защото грайндих много, много сериозно на тези дрифт състезания. Оказва се, че част от тези дрифт състезания, които минахме в предният епизод, може да се минават отново, отново и отново и дават части, дават ти много пари и да, богат съм. Но, това не е единствената изненада. Ако дойде тук в ляво, другата изненада все още не се показва, ще ви покажа малко по-нататък. Но повярвайте ме, брутална. Освен леките визуални подобрения, които може би някои от вас забелязах, като например ред този спойлер на тавана и задните раздувки, тире оверфендери. Ако дойде ме тук на перформанс, да, мисля, че малко прекалих. Но, човек никога не може да има твърде много мощност, особено за дрифт. Просто вижте какво става тук. Нашата кола вдига въздух, дами и господа, и както може да видите, имам даже някои части, които може да продадем. Но, другото нещо, което иска да ви покажа е тук в ляво. Колата ни е значително над 300-ния левел. И това значи само едно. Тук имаме супер билд на тази кола, дами и господа. И нека видим какво представлява нашият супер билд. Оу, ле-ле-ле-ле-ле. Вижте какъв блоуър ни слага този супер билд. И ако не се бъркам, даже ще имаме и други допълнителни опции за подобрения. Затова, нека да правим този супер билд. Нека купим. Струва само $5500. Това е нищо, дами и господа. А колата ни сега би трябвало да е значително по-бърза и да имаме още много яки неща. Очертава се да бъде един зверски епизод, затова ако все още не сте го направили, искам да слезете долу и да запалите лайк бутона с силно положение. Освен това, може да се пуснете и към банката и да се абонирате, ако все още не сте го направили. Този начин помагате супер много и ако ги направите всички тези неща, обещавам ви, ще има още повече епизоди на Need for Speed Payback и други игри. Но, нека се захванем с визуалните подобрения по тази кола. Започваме с капака. Нека видим какви опции имаме. Имаме този картон файбър. Тук имаме същите фарчета, които между другото мисля да пропусна този път. Може да се върнем после на тази опция, но сега нека ги оставим така както са. Та, тук имаме същите части като предния път. Този път между другото може да разнообрази малко. Чуде се, не, ще сложим тази броня. Къде е тази решетка? И сега нека видим броните. Окей, имаме същите неща като предния път явно. Но виждате, самия стенс на колата се промени малко. Предните гуми имат малко повече кембър, още от въпречните настройки. И размера на джанта сякаш е по-различен. Не знам, но и освен това колата е значително по-ниска. Но коя броня да си избера? Използвахме тези, знаете ли какво? Нека този път да се спрем на карбоновата броня. И сплитърните, ле-ле-ле-ле, вижте, сплитъра ни докосва земята. Това е то. Но пък сега мисля, че и тези сплитъри не изглеждат никак зле. Кой сплитър да си избера? О, той изглежда много лит. Може и да се спрем на нещо малко по-различно този път. Това са нашите раздути калници. Нека пробваме тези фендери този път, тези овър фендери. И отзад може да сложим големите раздувки. Нека видим как изглежда това. Не изглежда зле, но сякаш ми харесват ето тези за отзад. И освен това, би трябвало да имаме някакви други части. Транклитове, окей, това е същата част. Някакви други спойлери. Стъклен спойлер. Не мисля, че има други спойлери. Да, това са всичките спойлери, които имахме предния път. Явно дрифт колите няма чак толкова яки супер билдове, но о, чакай малко, този ауспех със сигурност не е ауспеха, който имах преди малко. Със сигурност това е доста по-голям ауспех. О да, имам малко по-различни ауспехи. Освен това имаме дифузьорчета, които, знаете ли какво, може и да сложим един дифузьор този път. Тека пробваме този дифузьор. Ще сложим карбоновата задна броня или това. Не, нека оставим ето това. О, това е ле-ле-ле-ле. То дифузьор изглежда и яко в комбинация с тази задна броня.
Липсата на задна броня по-скоро. Имаме и ето този дифузьор. Къл двата. Сякаш предния отива малко повече на тази кола. Знаете ли какво? Дупки да има, ще сложим ето тази част. Ле, вижте колко е... Колко много дупки имаме навсякъде. И слагаме ето този дифузьор. Вече задницата ни е перфектна просто. Не мисля даже да променя маус пъхът. Но, сайдскъртове, нека сложим ето този по-низкия сайдскърт вече. Леле, вижте стенса на това нещо. Майко мила, тази кола изглежда брутално. Нека пробваме тези огледала всъщност. И опцията за roof spoiler. Може да сложим и въздуха за борника. Нека видим как изглежда той. Изглежда ли малко по-дрифтърска колата? Не, сякаш този въздухозаборник е прекалено много. А, и освен това, може би ще имаме някакви фарове. Нека видим. О, да, имаме фарове. Не знам дали тези фарове ги имаше предния път, но нека ги сложим. Малко по-различни са, изглеждат яко. А, и освен това, една важна подробност. Вече имаме гуми. Имаме надписани гуми. Просто някаква зверщина. Моля, не може да си регулираме стенса. Каква глупост е това? Защо не може да си регулираме стенса? Много съм сърдит. Но, нека видим дали може да сложим някакъв малко по-различен дизайн, тъй като това все пак е супер билда. Този цвят ми харесва, но нека видим дали може да го заменим за нещо друго. Едно от другите неща, между другото, за което се чудех, е ето този дизайн. И смятам, че той изглежда доста яко на тази кола. Особено с червеното червило. Да, това се нарича червило. Имат го класическите Астън Мартини. Имат го Астън Мартините от 50-те. Освен това някои Ферарите също така са го използвали. Един такъв дизайн би изглеждал доста яко на тази кола. Другото, за което се чудих, е British Racing зеленото. Вижте също колко яко изглежда тази кола в такъв цвят. Може би даже с червилото ще е още по-лит. О да, мисля, че това е нашия цвят. Вижте колко яко изглежда. И ако добавим червени джанти, това може да изглежда интересно. Нека видим как ще изглеждат червените джанти. О, освен това, имаме опции за спирачки, така че нека да апгрейднем спирачките, а? Може да сложим някакви масивни брембута. Тези са 4 буталните варианти, които малко изглежда като 8 бутални, защото са твърде грамадански за 4 бутални, но нека предположим, че са. И вижте колко малък е диска на фона на тази джанта. Тези джанти са огромни, нямам идея какъв размер трябва да е това, но джантите изглеждат гигантски просто. Но мисля, че това е нашият Астън Мартин. Мисля, че той е готов. Нека видим как ще изглежда в комбинация с ето тези рали фарчета. Мисля, че е твърде рали, наистина. Както някои от вас казаха, може би това наистина е твърде рали. Но пък това ми харесва. Този капак ми харесва, малко по-различен е. Окей, мисля, че финализирахме просто с джантите. Смятам, че ето тези джанти изглеждат брутално, тези космиси. Смятам, че подхождат идеално тази кола и нейната цел, а именно дрифт. Вижте колко са дълбоки, само и гумите са адски грамадни. Но както казах, мисля, че вече тази кола е напълно готова. Не, оставяме си колата както е така. Смятам, че е перфектна. Вече това е нашия супер билд. Изглежда изрудски, зверски. И тук имаме даже някакви ванити айтами. О, имаме ли въздушно окачване наистина? Не, нямаме. Имаме цвят на нитрото, имаме тайер смоук. Ще сложим Tire Smoke, окей. Имаме и Underglow. Нека видим как изглежда това. Ето това искаме от нашата дрифт кола. Искаме да е възможно най... изрудската просто. И, дами и господа, мисля, че вече е време да излезем навън и да запалим гумите на Астън Мартина. Окей, дами и господа, ето ни тук навън. Вижте колко ниско е това нещо. Леле, мале. С всички тези детайли, които супер билда добави, смятам, че той изглежда перфектно. Но, нека видим как дрифти и дали си заслужава този супер билд. Леле, мале, още от самото начало мога да усети, че това нещо е още по-бързо. Уоу! Добре, това просто няма спирка. Може би ще трябва да си поиграем малко да го настроим, но с този неон изглежда невероятно просто. Вижте, това нещо не мога... Това просто не го можехме преди. Имаме много по-голям ъгъл на завиване. Damn! Колата изглежда брутално. Но, нека видим къде се намира нещо. Следващото дрифт състезание, то се намира ето тук. Нека се телепортираме до този шоп тук. Штрак! И ето ни тук вече този тюнъп шоп. Нека видим къде се намира нашето състезание. Намира се съвсем наблизо. О, даже имаме малко
място за дрифт от него. Нека видим всъщност какво има в този тюнап шоп, докато сме тук. Нещо, което ни апгрейдва значително. Трейдинс. Не, не мисля, че има нещо, което ни апгрейдва, кой знае колко. Мисля, че всички тези части ги имам, ако не е по-добре, да. Но, нека се отправим директно към... Всъщност има едно нещо, което не ми хареса много и то е... Вижте колко много ротейшен има. Направо се усеща малко като баракудата, която разгледахме и намерихме предният епизод. Може ли да регулираме това по някакъв начин? Не, не мисля, че има начин. В Need for Speed 2015 имаш начин да си регулираме твърдостта на окачването. Но тук явно не. Някакво ламбо просто. Нека дадем малко енчелади към дрифт състезанието. Вижте нитрото. Имам чувство, че е малко багясно, тъй като излиза по малко странен начин. Но това нещо е свръх бързо, дами и господа. Нека да стартираме този ивент. Леле този Астон Мартин. Ще ги потрошим. Трябва да дрифтим само 500 метра. Няма проблем, братко мой. Директно го правим. Давай. Маковици, трябва да издрифтим 500 метра. Мисля, че това ще бъде много лесно. Направо съм учуден. Хол! Загубихме си всичко. Но това нитро нещо не ми харесва, честно казано. Загубихме всички точки. Тук ни трябва някаква малко по-гъста отсечка. О, ето това тук е нашето място. Не, успяхме да загубим точките. Хайде, задръж този дрифт. Транзиция. Не искам да му дам силни един чалади за сега. Нека зададем малко. Тъй като имаме 230 000 точки, които трябва да изкараме. Имаме още 2 км. Надявам се пътя да е все такъв, да нямаме прави участъци и някакви мостове, защото ще стане малко лошо. Тази кола е перфектна просто за дрифт. О, не, почакайте, това са нашите точки. Ние имаме 46 000 точки. Добре, тогава ще се фокусираме върху чаленджа. Не, че имаме нужда това нещо апгрейден почти на макс. Но, нека все пак да има. Леле, това нещо е брутално. Ще паднем от пропаста, не? 423 000 точки. Без проблем. Мисля, че... Няма да имаме абсолютно никакъв проблем с тези състезания. Не успяхме да вземем сайдбета, но не мисля, че ни трябва. Нека видим какво получихме тук. Втори левел екзост! Какво? Защо? Добре. Това го трейдинваме директно за едно токенче. И отключихме още две състезания. Това сега ще е предпоследното и след това би трябвало да се състезаваме срещу боса. Боса е на дрифт състезанията. Нека да увеличим малко дрифтенгела. Окей, ще срещнем отново, що ми си казал. Нека видим къде е следващото състезание. То се намира ето тук. Имаме доста интересен път до там. Не мисля, че има къде да се телепортираме. Всъщност има бензиностанция. Което значи, че ще направим една кратка рекламна пауза. Тама ще свикне малко повече с този Астон Мартин, тъй като транзициите са малко проблемни. Но сега, когато имаме повече ъгъл на завиване... О, да. Определено правим доста по-яки дрифтове сега. Сега ще си оправим транзициите и би трябвало следващия бет да го вземем без проблем. Този го качихме на покрива. Вау! Имам чувство, че засмукахме този баварец с нашия болър просто. О, това е някакво ново място. Минавам от тук за пръв път. Яко! Това би трябвало да репрезентира Hoover Dam. Тази язовирна стена. Тази местоимения. Баварци летят. Ай. Това нещо просто няма управление.
И от време на време се получава и това нещо, което видяхте тук, що нямам идея защо, но го има. Имаше го и в Need for Speed 2015. И нека завъртим една ръчка ето тук. И това е нашето предпоследно състезание. Нека видим какво трябва да направим тук. Трябва да достигнем максимална скорост от 210 км в час. Без проблем, братко мой. Достигаме скорости от 330 км в час, така че 210. Още даже сега ще ги направим. Ето, готово. Първата права и взехме този ачивмент. Тежката DB5 петица. Виж този дрифт. Ако искате. Може ли да достигнем 200 000? Почти. Почти достигнахме 200 000 на един дрифт. Вау! Мисля, това мисля, че... Мисля, че това е доста добре. Да, супер билда на тази кола, просто е... Оооо! Вижте колко е спойлер имаме. Имаме всъщност едно крило и един дъктейл и все пак полетяхме. Много е зверско това, Астон Мартинче. Тази DB5 е много зверска просто. Ай, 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 тук това може да го направим много елегантно. Не, просто имаме твърде много мощност, не може да тръгнем нормално. Тук малко се насрах аз, но... Сега продължаваме в същия дух. Искам да направя още един такъв масивен дрифт, тъй като са супер задоволяващи тези дрифтове. Вау, тапнахме някаква скала. Е така, за добро утро. Но тези пътища тук са някакви доста готини, защото вижте, самия път е широк, има яки завои, има доста денивелации. Може да летим и да къртим табели, как се случи при малко. Почти. Даже имаме някакви тунели. Тази част на мапа е много яка. Уоу! Ето така се прави. Джан Джун, гледай как се прави, 442 000 точки. Без проблем. Даже победихме някой от нашият френдлист. 250 км в час. Това е глупо бързо просто. Победихме на поредно състезание, отново втори левел част, сериозно. Или това е серия от състезания? Оооо, вижте какво се случва тук сега. Джан Джун, гледай как се прави, минаваме офроуд. Та има някакви каравани, ако може да минем през караваната, това ще бъде някакво доста интересно дрифтериране. Ой, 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 вижте как се трупа тези точки просто. Трябва да свикна малко повече с тази кола, тъй като снапва супер бързо. Но пък дрифтовете са перфектни просто. Вижте какъв голям мъгъл може да направим. Управлението малко ми напомня на GT86-цата, която използвахме в самото начало на играта. Но с доста повече мощност. Ето тук вече даваме енчеляда точно преди финиша. И този път финиширахме с малко по-малко точки. Но проблеми няма. Нека видим и сега какво ще бъде следващото състезание. Супер ми е интересно. Поредната спид карта е левел 2. Айде. Отиваш в коша. Тоест не в коша, но в Толкен бунището. И отключихме последното състезание. Questline. Айде. Нека видим къде се намира то. Това е нещо ново. Titanium Trails. I'm clearing your access to Shiplock. You hacked my files? Had to make sure you're not an agent provocateur. Agent pro... Mate, you really need to chill. Chill, bro.
time to return to the city. Next time, we go to war. Hey, those files. Do they include my browser history? Какво си търсил, маковеце? Ле-ле-ле-ле-ле. Но нека слезем ето тук долу до това състезание, тъй като това е последното. Но тук има някакви Titanium Trails, което е нещо доста интересно. Ще караме Aerosmith. Това може да го направим в следващият епизод, между другото. Та, нека се смъкнем ето тук надолу. Мисля, че ще е най-добре, ако се телепортираме ето тук до Drag Dealership-а. Вижте този Астон Мартин. Леле, тази кола е брутална. Само, че не мога да разбера едно нещо. Имаме blow-off sound. Добре, този blow-off наистина може да се получи и при суперчарджерите. Не точно при root style суперчарджерите, тъй като там системите са малко по-различни. Но имаме гигантски blower и в upgrade менюто пише, че имаме turbo. Това значи или че имаме суперчарджер и turbo, имаме всичкия boost на света, всичката енчелада. Което надявам се да е така, защото иначе Ghost много ме още ми се сърдя. Или играта е просто насрана. Но вижте колко е ниско това нещо, колко е просто е перфектно. И време е да дойдем до следващото ни състезание. Тук трябва да въртнем един 180 градусов завой така. И да се отправим точно насам. И вижте колко бързо ускорява това нещо. Ой, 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 ой. Вземе с някои инфинити за вкъщи. Да, е така се случат нещата просто. Джан Джун, гледай как се прави. Това нещо започне ли да дрифти, просто няма овладяване. Има овладяване, но е супер трудно. Тази лимузина сега... О, едва му спях да овладея тази кола преди да сме гътнали лимузината. Но тук имаме един доста як завой. Оп. И сега е време да разпилем и последното. То самолет отново обръща внимание, знаете, един от първите епизоди обърна внимание, но тези самолети са толкова, толкова нереалистични. Ай, сега се намираме на летището. Уу, интересно. Ето го нашето дрифт състезание е тук. Малко го подминахме. Ще дрифтим на летището. Интересно. Оо! Ето го нашия човек със Skyline-а. Вижте му кембъра. Today will be dealing a major blow to the house. The house is setting up new surveillance equipment around the city. Mission, destroy it before it comes online. This will require speed and extreme precision. Uh-oh. Точно стане не си мата ми част особено с тази кола. That's your assignment? Няма да дрифтим срещу него, а ще трябва да съберем някакви камери на къщата. Или не знам дали са точно камери, може и да са нещо друго. Някакви проследяващи устройства. Чакай, checkpoint missed? Нали нямаме време тук? Аха! Ето тези неща мисля, че трябва да кинем. Как летят тези ремаркета горките? Леле-леле. Добре, тъп. Разбрах какво трябва да правим сякаш. Да. Ето тези неща тук трябва да ги удряме така. Да ги лаутапваме. Стабилничко. Силничко е така. И да, тук ще откинахме едно от малко по-прените, но няма проблеми. Сега, къде се набират следващите ремаркенца? Ето го, едното. Сега ще му направим един хатуш. Ето така, с предната броня да си знае. Само че тази част тук е малко объркана. Имаме малко прекален много мощност. Къде не мога да овладея. Но ето тук имаме още едно ремарке. Хатуш! Ще съберем всичките ремаркета на света. Ето тук имаме още едно. Бум! Но когато влезем в някаква такава транзиция, мисля, че може да бъда прецизен, ако свикне малко повече тази кола. Ще видим на края на това състезание. Трябват ни още 4 такива неща. А другите... Уоу! През оградата. Перфектно просто. Медал за дрифт! Искам го веднага. Аз съм най-добрият дрифтер тук. Капа. Добре, всичките неща да откинахме или колко още ни трябва? Оу! Ръчната понякога е прекалено силна. Още едно ни трябва. Добре, следващото искам да го откина с 200.
Ето е това тук. Добре, няма стане точно с 200. Може би малко по-следващо. Хатуш! И сега какво? Полицията преплаща или подгони, защото върши малко нелегални неща. Имаме още 600 метра. Окей, окей, окей. Бум! Е, така се прави. Джон Джун, гледай как се прави. Ще се борим всички. Колове! О, не. Обърках пътя отново. Не мога да се навигирам по тази карта както трябва. Хатуш! Ето го финиша, финиширахме. Какво ви казах? Ето е полицията. Време е да се бяга, дами и господа. Поне имаме 1000 конски сили този път. Така че не би трябвало да е много трудно нашето бягство. Воу! Ремаркета летят, лудници се случват. Айде към магистралата тогава. Бре, нещо друго, което ми се струва малко странно в тази игра е, че транзициите стават по-добре, когато натиснем просто спирачката. С този брейк до... С тази брейк до дрифт механика е малко... What? What? Време е да се бяга. Ле-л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 е
Ой. По-леко се блъскайте в мен. По този начин се откивате и вие самите. Прасета просто. Той и него го щупихме. Леле, колко много полиция има тук. А между другото вече играя на хард. Преди играх на медиум, първо някакво състезание, но вече сме на хард. И полицията би трябвало да е малко по... доста всъщност по-трудна. И още от самото начало може да видим, че има супер нова полиция. Спрямо преди. Ой. Добре, когато натиснем просто нитрото, когато зададем енчеляда, тази кола отлита и става почти неуправляема. Минавам през този болест. GG! Спяхме да избягаме. Това само, че ни е вратата. Вратата ни е отворена. Вратата ни е прегъната като баница. Колата ни прилича на баница. Кепакът ни е отворен. Леле мале. Да, доста се потрошихме тук. Но поне успяхме да минем тази част от мисията. Нека трейдинем тази карта. Тук, така, штрак. И... не видим сега какво сме отключили. Предполагам един дереликт. О да, имаме 350 Z. Вярно, че имахме и коли, които може да отключим. R34 Skyline. Перфектно. И ооо, Carrera 993. О, Carrera S. Добре, това може би ще е як билд между другото. Супер, справихме. Йей! Чудесно. Ева му на Shift Lock. И сега, някъде трябва да имаме дерелик ня... What do you think I am? A dirty capitalist? Fine if you don't want it. Whoa! Just kidding. Вижте ни вратата просто. Леле, врата. Вратата не е толкова отворена. Но, нашата дереликтовица би трябвало да е битълче и се намира ето тук някъде.
Добре, но приятели, нека си поговорим за спонсора на днешното видео, който е онлайн курса First1K, чиято цел е да помага на начинащи предприемачи с първите им стъпки в онлайн търговията. Курсът е перфектен за хора без абсолютно никакъв или минимален опит. При закупуването на курса получавате достъп до цялата стратегия, както и достъп до изключително ценна част на Facebook група, в която екипът ще отговаря на всичките ви въпроси и в която ще можете да обменяте опит с други онлайн предприемачи. Именно това е причината местата в този курс да бъдат ограничени до 50. Освен това, курсът е подходящ за хора с известен опит в e-commerce и digital marketing сферата, които желаят да предприемат първата стъпка към изграждането на свой собствен бизнес в България и по света. Ако разполагате с нужната креативност и предприемете този малък риск, доста бързо ще постигнете резултати след преминаването на този курс. Повярвайте ми, First1K ще надмине очакванията ви. А относно цената, можете да кликнете линка, който се намира в описанието под този клип, за да получите 20% отстъпка от цената на курса, като по този начин ще помогнете и на мен. Също така в описанието ще има линк, който ще ви препрати на клипа на Никича, в който той ще ви обясни малко по-подробно какво е да си онлайн предприемач. Тъй като ако включа подобно обяснение в този клип, то ще стане адски дълъг. Благодаря на First1K за това, че спонсорират моят и други канали на Пакта и огромно благодаря на вас за отделеното време. Надявам се да се видим във Facebook групата на First1K. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, моля приплеснете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате и да приплеснете камбанката, която се намира до subscribe бутона. По този начин ще получавате известия за канала ми. Няма да пропускате клипове и стримове. Освен това, ми помагате супер много, направите тези неща. Искам да ми напишете коментар долу какво мислите за колата, която направихме. И в следващият епизод се захващаме с драг билдовете. Но това ще бъде всичко за днес. Довиждане. Чао, чао!